тъй като, доколкото знам, още изненади си ни подготвил. Да. Подготвила съм една игра, която е изключително популярна, но не съм приготвила награди, за което се извинявам предварително. Обещавам, че до края на сезона ще подготвя и това. В нашата студия обикновено е така. Да, съжалявам. Въпросната игра се казва «Кой съм аз?», а правилният отговор трябва да го дадете вие двамата. Така че аз ще ви прочета няколко факти на футболист. Тези факти отговарят на неговата кариера до този момент. Ако познаете кой е, страхотно. Ако не, ще ви кажа кой е на полувремето. Става ли? Почвам да чета. Но кафенце, ако е. Добре, няма. А за кафе, ако е, няма проблем. Аз мислих за малко по-сериозна награда, но пак казвам, трябва и да го съгласувам с продуцентите. Не се знае какъв е бюджета в крайна сметка. Нали? Хонорарите му има къде да растат. Започвам. Първият си професионален договор подписах през 2021. Юноша съм на клуба, чието цветове защитавам и към този момент. Част съм от младежкия национален отбор до 21 години в момента. Имам 36 мача в ФБ Лига. През този сезон съм играл във всеки един от двубоите за моя клуб. Кой според вас е този играч? И ще дам един жокер. Мисля, че към момента нека да погледна пак стартовите състави, но към момента това е първият мач, в който няма да играе за своя клуб. Интересно. От той един е футболист на един от двата отбора, да, между Ботев, Враца и Берое. Ами щях да кажа Мирослав Маринов, но той не е играл във всеки мач, доколкото си спомням. Не, това е... Иначе е юноша на Ботев, Враца. Точно така. Значи кафето. Божи мисля да спрем с тази игра. Италянско кафе пие само. Така ли? Ами се насочваме към това е действително с правилния отговор, да. А сега е време вече да се насочим и към Враца, за двубоя между Ботев Враца и Берое с коментара на колегата Даниил Селимински.